Канабисът, по-скоро познат като марихуана, е най-често употребяваното психоактивно вещество в света. Активната съставка в него THC, тетрахидроканабинол, влияе на различните области в мозъка. Изследвания от Националния център по злоупотреба с наркотичните вещества в Мериленд разясняват, че активната съставка значително се е повишила през последните десетилетия, което само по себе си увеличава риска от пристрастяване и изпитването на неблагоприятни странични ефекти. Ефектите се делят на два вида – краткосрочни и дългосрочни. Краткосрочните включват еуфория, засилен апетит, промени във възприятието на времето, нарушения в краткосрочната памет. Относно дългосрочните ефекти, повлиява се развитието на мозъка, който продължава до 25 годишна възраст. По-ниска активност в някои части на мозъка, умалена когнитивна функция, която включва памет, внимание, концентрация, психични проблеми, личностнови разстройства, риск от развиване на шизофрения. Въпреки че марихуаната често се счита за леко наркотично вещество, тя все пак води до зависимост, особено при дългосрочна и честа употреба. Какво правят зависимите? Те виждат само краткосрочните ефекти от употребата, а дългосрочните ги пренебрегват. Мислят си, че това, че канабисът е лек наркотик, тези дългосрочни ефекти няма да важат за тях. Цената, която се плаща за краткотрайният ефект, включва и дългосрочния ефект. Неизбежно. Нека никой не си прави илюзии. Те просто си вървят в комплект. Въпросът защо ми е нужно нещо, за да съм щастлив, ни кара да се замислим, че никой не се е родил с тревата в устата или с чинията пред носа. Това са илюзии, които ние сме си създали, за да запълним празнотата в себе си. И тя не е употребата. Консултанти по зависимости. Потърсете ни за безплатна консултация в социалните мрежи.